поне фаровете светат инче. Паща ли ще зад? Паща се. А? А, клип прам. Става да има мамо, бе. Не знам. Е, направим снимки, бе. Прай клип. Не, да, е възгай. Клипче, клипче. Прай клипче. Мам, бе, блеки, бе. Що ме направим? Ами, нищо на татко ти му кажеш още да си нахуй. Бе, блеки. Баш, и да оздравиш нов, ще ти дреми. Пари и оздрав. Ако не трябва, и това. Ма, що се здрави само. Нищо му няма. Са може да изгасна. Може да изгасна. Може да изгасна лампата за бензилса. Дай, дай, дръпнете вашите мотори за мотор. Ей, махайте мотори, дай. Ей, дайте махайте мотори. Я то мотор го дръпна, я то. Това е надолу? Не, то е пред.